Здравейте, отново сме тук в град Банкя, една разкошна, очарователна къща. Ще ви покажа. Елате заедно да разгледаме. Споменах ли за басейна? С почти олимпийски размери. Сауната е екстра. Най-ценното за мен са вечно зелените дървета и разкошният двор с гледка към планината. Къщата разполага с двоен гараж и масивна ограда зад нас.